Много хора не харесват мрежовия бизнес като начин на работа, като индустрия, защото не го разбират. Тези хора смятат, че за да печелиш пари е необходимо да работиш за някой друг, да работиш за дадена фирма, институция и така нататък. Работата е, че скептични и невярващи хора, хора, които мразят, винаги е имало и ще продължи да ги има. Въпросът е ти от кои искаш да бъдеш, от тези, които гледаш хората как действат и успяват и това теб много те дразни, или искаш да направиш крачка напред и да започнеш и ти. В момента компанията, с която работя и партнирам, това е LR Health & Beauty, празнува своя 40-ти рожден ден. Това са 40 години истории на успеха. Толкова много променени животи, толкова много сбъднати мечти, милиони изплатени бонуси. Ако искаш да започнеш сега и да пренапишеш своята история, свържи се с мен и ще го направим заедно. Ще ти покажа как можеш да започнеш от нулата и да изградиш своя бизнес.